Да видим сега за Зодия Дева за месец ноември. Какво излиза? Три големи аркана. Ако имате нещо свързано с дела, имайте предвид, че ще има справедливост, ще имате възвръщаемост на парите, които сте дали. Това е съдбовно и буквално идва ноември месец, съдбата свири. Ще имате и завръщане в любовта на човек, който много бързо ще дойде, ама то пак каза, нали, ретроградния Меркурий може в доста бивши да се завърнат, но те са обикновено за да ни изпитат и да видят дали сме си научили уроците. И ако сме, как да продължиме напред, нали, с тези хора. Много обаче фантазии в любовта и трябва малко умереност да се прояви. Прекалено много мислене, прекалено много фантазии, прекалено много сценарии. Да, за да не стигнете до една мудност, до ушелническа ситуация и да край на нещо, което сте отдавали значение и да се сражавате и тук съвети да търсите и да ревнувате. Съвети от обществото, за около хората около вас. Затова тези въображаемите образи трябва да ги видим, да ги изчистите. Да, с някакъв светъл мъж става въпрос или човек на бизнеса, който се шпионирате буквално само. Да, и нещо непредвидено е станало там и съответно тук има много въображаеми образи. Ще се появи този човек в любовта, но трябва да проявите умереност, за да не се стигна до тези конфликти сами със себе си, които ще водите някакви битки. Да видим тогава с тези карти, които ще ви посъветват. Дълга дистанция обаче има между вас с този човек. Дълга дистанция. Въпреки, че в картата казва, че това не е проблем за любовта, но явно, що ми излезе, тук имаме някакъв проблем такъв. Ще имате изобилие, но бъдете натурални, мечтайте, но нали, без много прекалено. Вижте колко балончета има тук, нали? Избягвайте много розовите балони. Мечтайте умерено, бъдете натурални, ще има изобилие и не се губете обаче в любовта. Гледайте вашите